Показвам, бате, как се лови товарния влак на Панчаре. Къде сме? Виж, че не е голям. Сега ще видите за какъв силикон става въпрос. Една педия. Дай да пробвам да метна. Казах, че ще удари толкова голема има. Бате, че съм изтръпнал. Много добре. Много съм доволен. Но първото ми хвърляне на този силикон, който е уникален. Браво, обаче. Ти му говориш, че с мене капото е трудно, то днес ще ходим да за капучино до магазина. Браво, с моят приятел FIFO Fishing, учиме тук на спининг, даде ми неговия силикон. Викам, точно решихме да си тръгваме и му викам, дай да го пробвам този голям силикон, да видя какво усещането, искам да го покажем. Това е нещо огромно наистина. 80 грама. 80 грама, да. И викам, дай само да видя какво е усещането. И само с първото фърляне преди да си тръгнем и тя вече се закачи и може би ще поостанем още малко. Голем кръг. Не е лошо. Шляпак ли досада? Тук шляпак. Да. Шляпаме от 2 часа шляпаме, бат. 60 санта риба на 25 ли беше това? 25 санта. С по-голяма от нея. Да, и там ще откачаме. Така.